Мерят, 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 мерят. Изнасят данни. Едните викат, стачкуват 78% от българските учители. Другите казват, стачкуват 38% от българските учители. Кой коя цифра е казал, няма да ви казвам, защото той е пределно ясно. Знаете много добре кой е казал 38, кой 78. Как екипът на предаването видя тази ситуация? Ето така. Грешка не 78, а 72. Аз им добавих на учителите 6% отгоре. Борбата между Даниел и Янка е кървава и ужесточена, въпреки че днес синдикатите казаха, може и да преговаряме. Готови сме по всяко време да преговаряме. Какво се случи по-нататък? Ще разберем как вие се отнасяте към тази ситуация, пък ще разберем на 9151225. Ало, здравейте! Лей. Да, слушам ви. Стачка има. Госпожо! Да, чувам ви. Ще спрете ли звука? Чувам ви! Стачка има. Звука, ще спрете ли звука? Спряне. Не е спрен, чува се. Спряне. Спряне. Добре, слушам ви сега. Значи, стачка има. Да. Господин министърът е комплексар. Обиден на учители от неговото детство. Нека да си подари оставка. Има толкова много хора в различни браншове, които не заслужават заплатите си. Но не е така. Не са се обединили така. Българското общество да си отидат. Нищо не разбрах, но благодаря ви, че добавих. Ало, здравейте! Здравейте, господин Цветков. Да, слушам ви. Иванов от Казанлък се обажда. Ами аз ще ви кажа много накратко, че и на учители, и синдикати, и министъра съм сложил кръст. Показвам им средния си пръст. Виждали ли нови след? Благодаря ви, че се обадихте. Беше интересно. Ало, здравейте! Ало! Да, слушам ви. Чакам от свързан с Елен Цветков. Е, колко пъти да обяснявам, бе, госпожо, че... Добре, съжалявам. Значи, само да кажа нещо във връзка с разминаването. И ползвам случай от вашето предаване да го направя. Всички стачкуващи учители в момента в София знаят, че процента, който дава министерството, е такъв, затова защото, според неговата статистика, казвам се Станимира Манолова и гарантирам за това, което говоря, не стачкуващи училища са тези, в които има дори един работещ. Може да го проверите. Ако парнаджията е в училището, значи училището работи. Точно така. И от тук вече идва голямата манипулация. Значи 72% дали са, няма значение. Но министерството прави подобна статистика. Значи ако един парнаджия работи, а 99 учители стачкуват, това училище те го изнасят в медиите като не стачкуващо. Да. Това е едното. И още нещо да попитам. Не просто да ви кажа. Преди 110 години Алеко Константинов беше написал един фелетон за журналистите «Сеятели на рабски чувства». На робски чувства. Да. Господин Цветков, не бъдете сеятел на робски чувства. Не, госпожо. Аз това, което се описвам, е да съм сеятел на разум. И моя разум казва вие така. Вие завършил ли сте училище? И моя завършил съм. Държите се като човек, който не сте завършил. Не тази ефтината, не този ефтиния. За добрите учители, поради които ние сме станали хора. Знаете ли, последно нещо. Значи, вие внушавате или се опитвате от тази висока трибуна да внушавате, че учителите в България са некатърници, които не могат да направят реформата. Некатърници са тези министерството, които не могат да я направят толкова години. Вие мислите, че всички учители са кадърни в България? Абсолютно да. Абсолютно. Пожелавам ви успех, но позицията да ви спрямо учителите само слушайте, не е уявна. Слушайте прочетете го този следък. Това беше реакцията на публиката. Добре, благодаря ви, че се добавихте. Здравейте! Здравейте, да. С Милен Саков. Да, слушам ви. Аз искам просто да ви кажа, че моето дете ми донесе бележка от училището, че утре не е на училище. И искам да запитам както учителите, така и министъра на образованието. Аз от кого трябва да потърся отговорност за нарушените конституционни права на моето дете? Не знам. Може би трябва да отидете да съдите учителите в съда.
Ами, да, но... Или Министерство на образованието, за това, че не е успяло да се договори. Представители на държавна институция, именно. Те са представители на държавна институция, която държавна институция с основния си закон ми гарантира правото на образование. А сега ви го отнема? Ами, аз не знам някъде да регламентираме ваканция или нещо подобно. Добре, благодаря ви, че се обадих. Сало, здравейте. Здравейте. Слушам ви. Бих искал да се включа с Милен. Вече се свържете, госпожо. Добър вечер. Обаждам се от град Дряново. Бих искала да ви кажа, че аз също ще протестирам срещу министъра и срещу учителите. В училището на внука ни, господин Даниил Волчев е назначил да изучават немски език 4 часа седмично. Учат го само първата седмица, а от тази седмица вече няма да изучават езика, а са назначени и учители, часове. И... Какво общо има, госпожо, това с премерването между Янка Такева и Даниил Волчев? Тъс така защитават учителите, родителите и учениците. Това не е ли свързано? Благодаря ви, че се обадих. Ало, здравейте. Ало? Да. Добър вечер. Здравейте. Сега, искам да задам следния въпрос. Колко хора в България се ползват с привилегията да ползват 4 месеца отпуск? Колко хора в България работят по 3-4 часа на ден? Говоря за учебни часове, защото учебни часа 40 минути. Да. Така. Какво искат още учителите? Аз съм била 20 години, служител съм била в училище. И много добре съм запозната с учителите. Не слагам всички от един знаменател. Разбира се. Но аз съм счетоводен персонал. Аз съм влизала в час по химия, за да замествам химичката на училището. Счетоводителката на училището, да, замества химичката. Да, да. Влизала съм в час по математика, за да замествам учителката по математика. Е, това е справка за оная госпожа, дето обясняваше, че я трябва да прочете или какво. Така, кажете ми този учител за какво заслужава? Не, вижте сега, по принцип възнагражденията на учителите при всички положения са ниски. Това е, не може да се отреше. Но вие сте права, че тази професия има и своите добри страни. Да. Дългата почивка, малкото работно време. Те сега, разбира се, ще обадете, ще кажат, че не е вярно, предполагам, не знам. Но вие така твърдите, понеже сте работила. Ами тогава нека 20 дни да ползват отпуск и другите дни да си ходят и да се разписват от 8 до 5 часа, да си ходят след 20 дни отпуска, да си ходят на училище, както всички ние. Защото ние също искаме по 4 месеца. Сигурно и вие искате 4 месеца. 4 месеца надали почиват 4 месеца. Ами ако изчислите пролетните, с зимните и летните ваканции, ще видите, че се събира точно 4 месеца. Добре, благодаря ви, че това е реклама.